как из врата. У тебя игру ты еще не играл. Играй. Дима Ники. Браво. Не назад, а против Ники. Я иду топ. Браво, Коко. Запази, Илья. Запази, я. Ето го, Тони. Оп, добре. Добре, нищо, нищо. Илика, свали я долу и упръщай на друга страна играй. По-близо, Коко. Оп, наша, взимай първи. Илия тръгва. Чакай, не бързай, не бързай, Тони. Добре. И напред, не там, напред и първо. Пас. Добре. Спокойно, Илия, иди си отпред, Илия, иди си отпред, ти не ми изнасяй. Тук е Тони. Айде, Илия, обърни се, искай. Дай му в краката, айде, ето го. Идва! Не там, на Илия, казах! Няма место да мине. Гледай, пас! Да. Гледай, Коко. Тони, Тони, няма место да мине тази топка. Дай на Илия в краката да е спре да се обърне да играе. Ники, айде, айде, участвай, Ники. Тони, Тони, наклони към човека да не я вземат да му е плат. Точно така стоим. Добре е това. Добре, Тони. Не двамата. Браво, Тони! Браво, Тони, бъркай! Тръгвай! Ето го Никола! Така, поемай напред! Дай ма на Илия в празното! Пас! Така, тръгвай! Дай ма! Браво! Пас е обратно! Браво! Гледаме! Браво! Браво! Нищо, нищо! Илия на друга страна гледай! Илия не бързаме! Много добре, момчета! Айде, обръщаме се! Внимайте, имаме човек! Как се казва момчето? Коко! Терзо му вика Андонов. Терзо. Коко така, айде сега, дай, дай! Добре. Терзо, защото се бъркат с колко наши и Терзо му вика. Напред играй! Бъркай, бъркай, иди, да не се обръща! Тони! Браво, Слави! Браво, Слави! Ставай, Слави! Ставай, Слави! Тони, не те отстъпвай! Искам да го държиш, победи ме, Тони! Той поема топката, ти си търпваш назад, но той си играе напред. Искам да отиш да го присъдиш да играе назад. Ставай, Слави! Защото става там, бе? Илия! Пай, стрет! Ники, човекът ти се включва, закъсняваш. Така, айде, кой се открива? Илия, нямате. Илия, трябва да в коридора да се покажеш. Там си. Обратно! Не бързай, Терзо! Въздуха! Значи да стъпи зад гърба ти тръгва, врата. Айде, бедачи, тръгна! Браво, бедачи! Сам се спокойно, спори! Викри! Айде, Викри! Няма и води!
Той ми хвърля. Айде там да ги затворим. Марта, бъде! Оливаров! Оливаров! Не, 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 Пета минута е разъра. Не, не, два шута! Ники Гугъл! Браво! Чисто, Ники! Добре! Идете! Първа! Взимай първа! Горе, Крис! Сам, Крис! Съдия! Съдия да излезе на Тони! Айде, айде вие, взимай сам до края, сам до края, сам до края! Мама на един, трима на един сте, гледай, пас! Добре! Чао ти, аз съм тъп. Токо, не двама на двама, вика още един. Терзиев да прибере, Терзиев да прибере. Терзо, Терзо, гърба ти, задача е влезла вътре. Вътре влезе, Илия. Да пак бе, аре бе бедачи, е феста вътре, уче! Е, Коко, Коко! Ти да вътре, бе! Дики, гърба ти! Сам! Сам! Айде, уче! Айде, бе! Дай, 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 двамата! Кой е Гунгулов? Е, Гунгулов! Той си в позицията, уче! Коко, Коко! Малко стъпи! Точно така, пред пенала. Идеята кой е първа? Да, първа е! Не, първа е! Тони, дай Тони! Удар! Удар! Браво, Тони! Ей, Ники! Терзо! Терзо! Арме, Ники! Сам! Отстъпвай, Тони, отстъпвайте! Коко! Сам, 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 сам
Гунгулов имаш, Гунгулов имаш, не събури, Гунгулов си нас. Браво. Е, то съдето е защо не вече, не? Даме, даме, даме! Аре, Тързо! Аз на къса, давай си ги. Не, стига се, връжки, Тони, стига е! Тързо! Аре, Тързо, аре, стига се куча! Аре, бе, Ники, бе! Сам си иде! Тързо, аре! Ники, Ники! Ники! Бедачев! Влизай в живе, скоро, бе! Браво, ехо! Това е, браво, бедачка! Браво, Ники! Тони, можеш ли, ако не ела? Точев! Ела, Тони, двойно да ги вържим! Елата вържа! То, защото и мокро се и... Той с тесто може да се намъкат връзките и по-лесно се отвързват. Лия, Лия, долу е бъде. Заси ли се остро и долу? Тут къс е вкара. Далечния. Гледай къде е позицията на вратаря. Лия! Ако е в средата, може и в далечния го. Той над стената няма да може. Може да бъде. До край стената. И пак! Ей, не той се пази. Клюка! Как я бима? Тони, Тони, отстъпете! Тони! Губа, бе! Идва! Фал синьо! Фал синьо! Илия, ти се освободи от противник, сега дриблирай! Тързо! Иди с главата, бе! Тони, айде, Тони, Тони! Сам, сам, дай ляво, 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 бързо! Слъши! Ти сте пазили, бе! Айде, бе! Добро! Помага, бе, Тони! Коко! Браво! Сам! Сам! Айде, Коко! Ники, бе, вътре! Не там! Не там! Към съдята! А там!